klippt. Som ålappan? Nåapan. Покажи сега това предното с обръщането. Има това много широк толос. Не мога го хвана целия. Пробвай на другия. А? Пробвай на другия. То там е тълница. Кажи. Той е Вайло. Да, ще види. Той е гризли. Стига. Ма със звук ли записваш? С картина, да. Чакай, спри го се малко, се качи. Спри.